Здравейте на всички, които в този горещ юлски ден дойдохте да разгледате нашето училище след края на първия етап от промяната му. Гости на тържеството ни са инженер Иво Цветков, кмет на община Бяла Слатина, директори и учители от общинските училища госпожа Якова, госпожа Ячковска, госпожа Еляна Петрова, госпожа Бобойчева от Народно читалище развитие, госпожа Наталия Феневска, представител на Сдружение 1 юни, госпожа Лорета Колева, началник на РУО Враца, и Петя Речева, експерт и много други. За изминалите 100 години професионална агротехническа гимназия Никола Йонков Вапцаров е събрала опит, зрялост и спомени, които са изградили стабилен мост във времето. По този мост са преминали хиляди ученици. В професионална гимназия учениците придобиват диплома за средно образование и свидетелство за професионална квалификация. Пак Никола Йонков Вапцаров обучава ученици по специалностите механизация на селско стопанство, компютърна техника и технологии, икономическа информатика, спедиция, транспортна и складова логистика, експлоатация на автомобилния транспорт. Днес училището е една от най-авторитетните образователни институции в община Бяла Слатина в областта. Доказателство за това са успехите на нашите ученици в различните области на науката, изкуството и спорта. Сградата за теоретично обучение разполага с технологичен STEM център, с компютърни кабинети и лаборатории. Всяка учебна стая е оборудвана с интерактивен дисплей, което допринася за качествено обучение по всички предмети от общообразователната и професионална подготовка. Променената визия на нашето училище стана възможна с помощта на Light Solars Charity с проекта "Обичам моето училище" и екип от учители от ПАК, начело с нашия директор госпожа Лиляна Бенинска. В екипа по проекта се включиха менеджер на целия проект господин Петко Петков, фотограф Христо Христов, декоратор Олина Цветкова, пиар Мирена Петрова и литератор с Моника Пеева и ученици. Специални благодари са за помощта на Красимир, Радослав, Теодор Тошев, Владимир, Грув и Илян. Благодарим! Проектът "Обичам моето училище" е свързан с изработването на интересен интериорен дизайн на училищата. Красивите изображения, фототапети ще вдъхновят възпитаниците ни да търсят нови знания и да вярват в мечтите си. Стаите, коридорите и фоайетата са естетично украсени и в тях витае красива атмосфера. Организирани бяха доброволчески групи от ученици и учители, които да помагат за реализирането на проекта. Всяка стая има индивидуален фототапет, който ще отговаря на изучавания предмет. За допълнение, кабинетите са оборудвани с специално брандирани чинове с името на училището. Чрез различни изображения на фототапетите учениците ще пътуват в света на историята, географията, литературата, биологията, химията, английски и математика. Смяната на визуалната среда всеки учебен час ще прави денят на учениците по-лек и разнообразен в училище. Ще бъдат създадени кътове, които ще пречистват въздуха в класната стая и коридорите на гимназията. Ползи от проекта. Обликът на гимназията ни ще се промени и след като започне работа по проекта "Обичам моето училище". Създава се отговорност на учениците за опазване на училищната среда. Дава се шанс на децата да се изразят. Създава се екипност, обучение в грижата за цветята. Децата се въодушевяват и подтикват към креативност. Различното в нашето училище е, че имаме специални предмети и учебни кабинети за тях. В нашето училище се усети промяна. Дейностите по проекта ще продължат постепенно още една година, като малко по малко всички заедно ще сглобим парченцата на новата ни визия. Тогава ще можем съвсем искрено да кажем "Обичам моето училище", защото в голямото му тяло сме вдъхнали по малко от себе си. Ето защо мисията на професионална агротехническа гимназия Никола Йонков Вапцаров е да създаде личности, уверени в знанията и уменията си, отговорни граждани, бъдещи лидери, които в живота си се водят от почтеност и честност, от уважение към другия, от съпричастност. За нас е важно да вградим в учениците желание за учене през целия живот, да формираме умения за критичност
критично мислене, за творчество, за взимане на правилните решения в трудни ситуации. Ние сме общност и знаем, че ако искаш бъдещето да е различно, развивай се с нас. Давам думата на директор на професионална агротехническа гимназия Никола Вапцаров, Бяла Слатина, инженер Лиляна Бенинска. Уважаеми гости, скъпи учители, скъпи ученици, аз искам да благодаря на всички вас за това, че сме тук заедно и дойдохте на нашето събитие, а именно завършването на първия етап от проекта "Обичам моето училище". Проектът е съвместно с фондация Light Sorts, благодарение на която успяхме да направим за съвсем кратко време ремонт на 8 класни стаи, фоайета, коридори на първият и вторият етаж. На третият етаж вече това е вторият етап от проекта, който предстои да бъде направен през 2025 година. Също така предстои да бъде направен и разширение на STEM центъра на вторият етаж с 3 кабинета, също през 2025 година. Сега аз искам да благодаря на целият екип, който работи усърдно по този проект. Те вече бяха споменати, както и на учениците, които се включиха в дейностите. Изключително съм благодарна и на всички други учители, които взеха участие в това наше начинание. Фототапетите, които са дарение от Light Sorts, са едно прекрасно и вдъхновяващо нещо за класните стаи. Те носят съответните послания за всяка една от тях. Съответно за професиите, които са в нашето училище. Строително-монтажните дейности бяха съвместно Райкомерс, на които им благодаря. Дизайнът на цялото училище е съвсем безплатен и е също от Light Sorts. Те имат прекрасни дизайнери и прекрасни организатори. За по-големи подробности аз искам да дам думата на господин Петков, който е менеджер по проекта. Заповядайте, господин Петков. Детайлите бяха споменати горе-долу, но все пак да поточнем някои неща. Първо, този проект, той е един голям проект, но той е съпътстван от редица по-малки проекти. Като съвместно с този проект ние засадихме близо 400 дръвчета, част от които са в двора на училището, друга част са на терен близо до училището, определено в общината. Всички учители и ученици се включиха в това нещо. Направихме редица благотворителни инициативи, благотворителни базари, с които събирахме средства да помагаме различни каузи. Също така има един друг проект малък, "Децата и цветята", в който ученици и учители се включиха в засаждането на цветя, които красят нашите класни стаи. Всичко, освен красиво, е помислено и за как ще бъде то в бъдещето и най-вече да е безопасно. Тези тапети, не всеки се представя тапети, но тези тапети не са само тапети, те са специален материал, който е антиалергичен, също така е негорим и редица други сертификати има, които да се грижат за здравето на нашите ученици и да ни им вредят най-вече. Чиновете, които направихме, които сложихме, те са специално за нас направени, брандирани са в една фабрика в Турция и пристигнаха. Имахме малко проблеми с митниците, но различен проблема. Също така, по този проект ние трябваше единствено да подготвим една стена, която да подходяща за фототапет, но ние решихме с госпожа Бенинска и съответно екип от училището да надградим малко този проект. И освен тази една стена, ние го разширихме, всъщност не малко, защото направихме цялата ремонт, основа ремонт на
всички помещения, както на класните стаи, така и на фоетата и на коридорите. Всичко е направено със смисъл за бъдещето, да е приятно, да е комфортно и най-вече учениците ни да се чувстват добре, както и учителите, разбира се. С това мисля, че вие малко ще го разгледате, но мисля, че сме постигнали голяма част от целите, които си поставихме в началото. И се надявам на всички да ни харесат. Благодаря. Давам думата на госпожа Колева. Уважаема госпожо Пенеска, уважаеми Шевен Цветков, уважаеми колеги, скъпи ученици. За мен е изключително удоволствие да присъствам на днешното събитие, в което се отбелязва нова крачка в обновяването на средата и създаването на пълноценни условия за обучение и възпитание на вашите ученици. Избрах да присъствам на него, защото бих искала да засвидетелствам уважение към усилията, към грижата и отговорността, които се проявяват през последните години към това училището да бъде привлекателно място и да бъде в такъв вид и да бъде създадена такава среда, която да мотивира учениците за учебен труд и за постигане на образователни резултати. Аз помня това училище в друг вид и съм сигурна, че създадената среда във всички случаи ще допринесе за това вашите ученици да са по-успешни и съответно да имат много по-пълноценна и професионална, а също така и личностна реализация. Затова бих искала да поздравя всички, които са работили по този проект и които всекидневно полагат усилия за това учениците да имат своите успехи. Човекът, който в голяма степен има принос за това, е госпожа Лиляна Пенеска. Позволете от името на регионалното управление на образованието да връча на госпожа Пенеска почетен плакет за нейното отговорно управление на образователната институция и принос в създаването на благоприятна среда за учене и изяви на учениците. На учениците и на всички колеги пожелавам да обичате вашето училище, каквото е мотото на проекта, и да продължавате с съвместни усилия да градите неговото бъдеще. Изразявам нашето уважение и към община Бяла Слатина, която винаги и неизменно е подкрепяла всичко, което се прави със смисъл за бъдещето на учениците от община Бяла Слатина. Успех на всички! А сега може да заповядате и да разгледате нашето училище. Да е успешно, да се ползва със здраве.